На 26 в 14 часа, това е неделя, ще стъпим заедно на шестия континент. Шестия континент всъщност представлява фейсбук група, а и общност от хора, които искат да знаят и търсят отговора, има ли родова карма. Има ли родова карма? Има ли такова нещо като съдба в рода? Възможно ли е тази съдба да бъде свързана с нас толкова силно, че ние да не можем да избягаме от това? Или пък не бива да бягаме? Как да разберем това? Има ли родова карма и как се отнасяме към нея? Кой да питат, ако не е Аида Марковска? Така че ще бъда с вас на 26 неделя от 2 часа онлайн, заедно с шестия континент. Елате и вие с мен, нека да пътуваме в това пътешествие заедно, за да можем да разгледаме има ли родова съдба, има ли такова нещо като карма, като Орис, как ние сме свързани с нея и докъде можем да стигнем в отработването на родовата карма. Може ли някой друг да я изчисти вместо нас или това си е само наша задача? Оставам с вас цяла седмица до следващата неделя, 26 октомври в 2 часа. Запишете се, вижте линка под това видео. Следващата неделя, 26 октомври от 2 часа. Разбира се, ние сме онлайн в група, която е затворена и ще мога да отговоря и на всичките ви въпроси. Потърсете повече информация под това видео, но темата е много важна, защото аз на много места казвам, че думата карма никак не ми харесва. Съдба, Орис, родова идея, родова сила. Какво всъщност представлява родовата карма? Аз съм Аида Марковска и знам, че мога да отговоря на вашите въпроси. Ще се видим на 26 октомври в 2 часа онлайн. Погледнете това, което е под видеото, за да се запишете и да можем да осъществим тази връзка с вас. Разбира се, работим онлайн, защото времената са такива, защото имаме възможност да срещнем много повече хора така, когато сме онлайн. Но това не е никакъв проблем, защото онлайн означава връзка с целия свят. Българи от всякъде ще ви очаквам 26 октомври, 2 часа българско време. Аида Марковска, вашият родов терапевт.